Така ли? Да. Това с духа за шрифта, човек. Как се казва? Ето това е стаята. Супер! Хора, ден 3. Отиваме на разходка, преход на Рилските езера. Нашата хижа остана там. Тръгнахме пеша. По този път вече не мога да дишам. Това е първото езеро. Отиваме на второто, където има и хижа там някъде. Не знам точно къде, сега не се вижда. Но ще ви я покажа. Ето. Гордо съм със себе си. Оттам тръгнахме. И вече сме тук. И продължаваме към следващата хижа. Ето го и първото езеро там. Айде! Такъв е пътя. Чукари. Яко. Оп. Стигаме май до някакво приятно място. На високо. Уху. Тук има. Да. Ето е хижата. Право на нас. Стигнахме. Уху! Така. Това е първото езеро. Там е хижата, където спира лифта. Това е втората хижа. Отиваме натам. Просто решихме да минем по обратния път, за да избегнем многото народ, който тръгва от хижата натам. И се качват горе. Може да ги видите горе по билото. Хората, ето ги. И така. Ето ги. Много са. Добре. Ей. Точно до тази хижа, това, което може би не казах, още има езеро. Второто. Сега ще стигна. Здрасти, идвам! Ето го Тошко отпред с компанията. Че това са мулета, чето казва, че са магари. Кое? Тези животни. Тези животни, Са приятни, мулета. приказни там. Айде да видим. Може да тук на нещо и се хванат на базата. Този многознайко. Аз викам, че е муле касър. Той вика магари. Мулета ми. Браво! Това е по-изразливо от магари и кон, нали? Не му пипе по главата. Ето виж. Карушите не идиот. Айде, ще го хапне. Не да го хапне, че го рипне във него му извади очите. Така ли? Най-вътре му печат.
Колко годишни са? Лошички. Обаче са здравички, нали? Много. Това е по-издръжливо от кон, бе, човек. Но е лошо, гръба ми го вода. Не го А закачиш. може ли, виж? Нали това е? Ето го и второто езеро. И как си? Супер. Ще държим ли до билото горе? Насякъде. Добре. Само че с почивка. С много почивка. Малко по-насам. Така, там може. Пътеката е страхотно красива. Наистина е много красива. Там какво има? Планини. Планини зелени. И да. Айде, Иво. Айде. Качваме някакво било и сме много нависоко. А ей тук е групата в някаква малка борова горичка, която е пълна с комари. Изкачваме още едно, следващото било. Трябва е там горе да се качим. И след това поравно. Не знам кое поред било ни. Вървим по пътечката и отиваме горе на билото. Много сме нависоко. Положението е страшно и красиво. Положението е и страшно и красиво. Положението е рай. Рай. Обаче си е много високо. Нашата хичка остана и там. 2560 метра. Така ли? Над морското. Тук се виждат 3 от езерата. От тази страна също е много красиво. Има езерата тук, има там. Искаш ли неуролакс? Много срам, че заедно. Значи е много да го качиш така и биш. Нали ви казах, че ще го видим всички? Хора, как сме го изкачили това направо? Това е седмото. По принцип, ако идваш по правия път, оттам гледаш седмото. А ние от тук надолу тръгваме да видим докъде ще стигнем. Намираме се на терасата на хижа Рилски езера. Вчера прехода ни тръгна от тук. Искам сега да ви покажа. Ето от тук тръгнахме по този път. И всъщност така стигнахме до онази хижа там. Само секунда. Ето тук има хижа. Това беше втората хижа с езерото. Така. След това, оттам нагоре, тръгнахме. Секунда, сега ще ви покажа. Оттам тръгнахме така по това било. Нагоре. Но виждате ли това бялото най-нависоко, където има сняг? До там се качихме. Много трудно. И след това по цялото било и по цялата дължина, така минахме. Ето зад това било има още, където са и голяма част от езерата. Там също вървяхме, от седмото надолу се спуснахме и накрая това било дойдохме тук, така. То вече може да видите, има хора, които са тръгнали по царския път. И ние всъщност от тук надолу се спуснахме и се прибрахме. Ето ни хижата. Ден 2 и ден 3. Ужас.
Не е здравословно. Ето е хижата. Това е тази приятната зала. Ето е тази красота. Добро утро! Ето я гледката от хижата. Прекрасно. Така. Вчера и ние бяхме така. Тръгнахме от тук. Стигнахме до втората хижа, ето там. И оттам нагоре продължихме чак до билото горе. Оттам минахме цялото било, разгледахме всички езера и ето от тук надолу се прибрахме около в 5 часа. Тръгнахме в 10 и се прибрахме в 5. Хора, вече си легнах и е супер тъмно. Само да кажа, че това, което направихме днеска е жестоко. Просто се качихме горе на билото. Беше много трудно. Това, което видяхте на видеото до второто езеро, където е хижата и малко по-нагоре, беше супер окей. Но след това имаше изкачване. Докато се стигне до билото, там просто издъхнахме от всякъде. По едно време мислих да се отказвам, да се връщам. Нямаше как. Бяхме по средата на пътя. Няма как и сама да се върна. Помагаха ми да се качвам нагоре. Въобще е трудна работа. Без подготовка не е окей. Или без да си, така да си доста добре физически подготвен, по-добре да не тръгваш. И така, обаче се спрехме, защото бяхме цяла група, помагахме си и така. Билото горе е страхотно. Виждат се езерата, нали, рилските, от другата страна има и други езера. На юг те също се виждат. Честно казано, ще ви излъжа, може би не го казвам правилно, урдунски или нещо такова езера са. Така го запомних, може и да се бъркам. Като цяло е голямо преживяване, но определено моето тяло не издържа много на такъв тип натоварване и си давам сметка, че трябва да почна да спортувам доста по-активно и по-редовно, за да може в такива ситуации да имам издържливост. И така, като цяло се прибрахме в хижата. След това беше добре, починахме, си хапнахме, пинахме и сега си лягаме. Доволни сме. Лека нощ на всички. И ако отивате на Рилските езера, по нашия път само ако си знаете пътя и ако имате добра физическа подготовка, защото по нашия маршрут дори нямаше хора горе до билото. Едва вече като бяхме горе на билото, видяхме чак пак някакви хора. Така. Чао!